Social Media Enlightenment. Просвещение в социалните мрежи. Целта ми, след като минете тези 4 модула, вече всичко да ви е ясно. Затова на първо място започваме с mindset. Мисленето. Какво трябва да е мисленето за правенето на социалните мрежи? Само с това би трябвало да се оправите. Но искам да дам и стратегия. Как да си направите сами стратегия? Да не трябва да плащате на мен или на някой маркетолог, всъщност да ви изгради вашата стратегия. Това е макронивото. Макронивото е горе-долу какво правим на месечна база, на седмична база. Тук са тактики след това. Микронивото. Тоест, какъв клип да качим? Как да отговаряме на коментари? Какво точно да направя, че да им е пак интересно на хората? О, не, качих няколко клипа, получиха се, имаше резултати, направих продажби, но вече няма гледания. Да. Говорим го тук. Последната част е cash money, пари, монетизация. Това е Social Media Enlightenment. Просветление, защото не е просто информация наливане. Идеята ми е това да е нещо променящо за вас. Това да е нещо, което след този курс сте малко по-просветени. Направо преминаваме на първа част. Ще се видим в модул 1 и то е Mindset.